Как искам да я изчукам тази Бояна в кенефа. Абитуринската на Зори. Шефе, мога аз да я закарам. Не можеш, ти си на работа до 5:30. Как искам да я изчукам тази Бояна в кенефа. После ще се моли на съдията да ме пуснат. Ские го това гей. Леко да не се изсипеш. Кажете, бе, курортисти. Ти ще каква е тази тъга в окото? На ти ще му е мъчно за Бояна. Пичове, Джаро ни остави тук. Спокойно, Тишка. Джаро ще оправи всичко. Просто първо трябва да излезе той. После Вади Марто. После мен. И евентуално на финала вас. Не се пъня, има си иерархия. Косъм, ти да не взимаш някаква химия, бе? Аз ще е свинята просто. Защо си лож, бе? Защо си лож? Защо си лож, бе? Защо си лож? Защо си лож, бе? Защо си лож? Приятно. Андонов, научи ли танците, братле? Защо си лож, бе? Защо си лож?